Здравейте, четящи! Аз съм Стаси, а вие сте с моят BookTube канал, вдъхновен от книгите. Днес няма да има видеоревю, а ще ви покажа моите покупки за месец юни, моите книжни покупки по-точно, или моят book haul за месец юни. Първата книга, която си взех, е Самодива на Краси Зуркова, издавана от издателство Егмонт, България. Книгата нашумя много. Преди един месец мисля, че авторката беше в България. Прочетах много интересни неща за самата книга, за самата авторка. Мога да ви кажа, че авторката е българка, но заминала за САЩ. Много се вълнувам за тази книга. Ако отворите всъщност първата страница, и корицата е много интересно направена, ако отворите първата страница, може да видите всъщност самото резюме на книгата или кратко представяне на историята. Тук най-отзад има снимка на самата Краси Зуркова и разбира се малко за живота й. Много съм радостна за книгата, много красиво изглежда, надявам се да ми хареса. Следващата книга, която си взех, всъщност е Стъкления трон на Сара Джей Мас. Заревих се по Сара Джей Мас заради предната й поредица Двор от Рози и Будли и Двор от мъгла и Ярус, затова реших да прочета и Стъкления трон. Първата книга е за Селена Сардотиен, малко трудно, 18 годишна момиче, което всъщност е най-добрият обучен асасин. Много съм радостна за книгата. Всъщност и втората книга, която си купих, е и втората книга на Стъкления трон, поредицата на Сара Джей Мас. Много се радвам за тази книга, поради проста причина, че видях, че в интернет не може да се поръча. Много книжарници, обиколих 5 или 6. Няма я книгата. Много трудно се намира, защото е с намален тираж или си изтекал, нещо такова ми казваха. Търсих по складове, няма я. Но най-накрая в Хеликона ми я поръчаха поименно. На следващия ден я доставиха. Бяха много мили хората. Имам си разделителче от Хеликона, което ми бяха поставили. И съм много щастлива всъщност за втората книга, че си я намерих изобщо. Следващата книга, разбира се, която си взех, е Горещи тайни на Лизе Рене Джонс от поредицата Книги за любов без предразсъдъци на издателство Егмонт, България. Книга първа от поредицата Братята Уокър. Главният герой е бивш ФБР агент, мисля, да, бивш ФБР агент, който има някаква частна охранителна фирма и трябва да защитава една прокурорка. Съответно, мисля, че се влюбват или започват някаква афера, някакъв човек почва да ги гони, да ги убива един от двамата. Интересна история, мисля. Надявам се да ми хареса. Книжката е малка, удобна, много сладка, с много хубава корица и ще си я прочета. Следващата книга, всъщност следващите две книги, си ги взех с списание Журнал. Едната от колекция Страсти куршуми на Карън Робъртс, а другата от историческите любовни романи. От историческите любовни романи имам абсолютно всяка една книга от първото издание. Много съм радостна. А това всъщност е на Каролайн Линдън, Изкушение в Бат, а това е Карън Робъртс, Райско гнездо. Карън Робъртс има и друга книга, Тъмна луна. В България е издавана първо от издателство Барт. Аз имам първото издание, но поради това, че е много изтъркано, си взех и преиздаването на Тъмна луна от историческите любовни романи. Това е Каролайн Линдън. Не съм чела книгите на Каролайн Линдън, въпреки че си ги складирам явно за сега. За една всъщност фамилия. Тя е Делейси май. Не съм много сигурна. Има други 3 книги на Каролайн Линдън. Има и още 2 книги, които са от историческите любовни романи. Другите 3 са от списание Кулинарен журнал. Мисля, че за една обща фамилия, но различни хора от фамилията. Много съм радостна, защото това са книжки за изпът, които може да си ги носиш в чантата. Не са тежки, не са големи, но са много интересни. И така, последната покупка, всъщност не е покупка, ми беше донесена от Англия. Много се радвам за нея. Благодаря ти, Линче. Моята приятелка Лина, която живее в Англия и учи в Англия в момента, успя да ми изнамери от един магазин, а именно Реликвите на смъртните, Град от кости, първия филм. Всъщност няма втори филм, но това е филма с английски субтитри, няма го с български и поизтърсих навсякъде в България.
дали е бил вкарван, дори с английско аудио, дори с английските субтитри, но го нямаше. Затова Линчета, разбира се, като много добра приятелка, ми го намери и ми го донесе миналия месец, всъщност и месец юни. И съм много щастлива. Не, че не съм гледала филма, гледах го, останах очарована, гледах и сериала, обожавам книгите, обожавам Касандра Клеер. И затова съм много радостна, че всъщност имам и филма в DVD формат. Ето го, как изглежда отвътре. DVD-то е едно. Тук отзад е описанието, както нормално DVD. Но разбира се, на любима книга. Следващото, последно нещо, което ми дойде този месец, разбира се, по интернет, бяха моите книжни разделителчета, част от тях, които много се радвам, сега ще ви покажа. Те са 5 са тук, остават още 6 да дойдат. Ето ги. Това е коледното разделителче, което си избрах. То е с ангелче. Това е с ключ. Тук имаме една арфа, с едно пиленце и с Good Luck с самата 40-ната линка, която всъщност се закача за страничките. И последното, не на последно място, разбира се, е най-любимото ми разделителче с Айфеловата кула. С Айфеловата кула и с едно мъничко, не знам точно как се нарича, което всъщност виси от книгата и ти показваме коя страничка си. И така, моите вече 4 разделителчета, като едно или две паднаха. И така, много съм радостна за месец юни, беше наистина много интересен, много вълнуващ книжен месец. Ето ги моите книжни покупки. Радвам се за тях, ще си ги прочета с кеф и надявам се да споделите с мен всъщност кои са вашите книжни покупки или какво сте прочели през месец юни. И така, мили четящи, аз ви казвам до нови книжни срещи и ще си на следващата книжка. Чао, чао!